Казвам се Бойко Боев и съм в Великобритания от 2007 година. Преди това живеех в Полша и преди това в Германия и съм учил в Съединените щати. Причината да дойда в Великобритания беше професионалната ми кариера. В България работех като адвокат и в един момент реших, че искам да се занимавам с международно право. Затова, след като учих в Съединените щати, започнах да правя докторантура в Германия и също работа в Организацията за сътрудничество и сигурност в Европа, в офиса във Варшава. Дойдох в Лондон, защото отново се появи възможност за работа в регион, в който исках да работя, именно Централна Азия и бившите съветски републики. В Великобритания още от самото начало общувах с колеги, които бяха от цял свят. Затова моето желание беше колкото си може повече да науча от тях за техните държави, както и за живота в Великобритания. В последствие започнах да общувам и с българи, които са установени в Великобритания, защото ми беше интересно от техният опит. Начина, по който те се установяват в тази страна, начина, по който те си представят своето бъдеще. Нямах намерение да оставям в Великобритания до момента, в който си купих жилище, защото тогава с грижите за това жилище започнах да се чувствам повече отседнал. Това се случи някъде около 4 години след като се установих, след като се преместих и от тогава животът ми е свързан с тази страна повече от всякога. Моите родители живеят в България, моята сестра също живее в България, поддържам връзки с тях, но съм установил, че след като оставих или по-скоро реших, че ще остана да живея в Великобритания, живота ми стана по-лесен. Преди това бях между две държави, мислех и за едното място и за другото, а след това само за една и е много по-лесно човек да си мисли за едно място, да се установи на едно място и всъщност мисля, че ще остана да живея в тази страна. То, разбира се, човек никога не знае какво е. С моята съпруга се запознах тук, в Великобритания, и с нея често си говорим за къде ще живеем, къде бихме искали да живеем на друго място, и едни от плановете ни са да се преместим на още едно място. Много е вдъхновяващо човек да започне на живота си от начало и това дава едно такова нова сила, която искаме да преживеем отново, и си мислим, мечтаем си за подобно преместване в Испания след време, може би след като се пенсионираме. Британската култура ме вълнува като чужда култура. Аз до ден днешен се чувствам като един изследовател, защото не я познавам и ми е любопитно да откривам. Всъщност аз познавам много неща вече и до голяма степен това се дължи и на факта, че заедно с моята съпруга през 2015 година направихме сайта bulgariansinlondon.com. В него ние споделяме това, което сме научили за британската култура с наши сънародници, преди всичко тези, които са в Великобритания. Така че откриването и разказването на нови неща, които научаваме за Великобритания, е част от живота ми. И аз много се радвам на това. Аз се чувствам в Великобритания като един Робинзон Крузо, който е попаднал на непознат остров и се опитва всеки ден хем да оцелява, хем да го открива и да го превръща в свое място. Това е и желанието ни с групата за разходки да направим
нещо свое, което да показваме на нашите колеги и съседи и приятели от Великобритания и решихме, че можем да създадем ние градинка с рози. Първата такава градинка беше създадена през 2018 година в Сохо, в централен Лондон. Ние тогава възстановихме рози, които през 70-те години са били посадени като подарък от Софийската община на общината на Уестминстър в централен Лондон. Тези рози бяха, разбира се, с годините умрели, но ние ги възстановихме. Това е от една страна британска традиция да се грижат тук за градинарството. От друга страна, както казах, като Робинзон Крузо се чувствахме, защото засаждайки тези рози, ние превръщахме този остров наш. Преди един месец посадихме също рози в квартала, в който живея с съпругата ми, Бромли. Това е втората градинка, която българи в Лондон създават за лондончани и може би ще има и други такива. Всяка една такава градинка прави този остров Великобритания български, защото освен другите хора, които живеят тук, живеят и българи. Ние се чувстваме с нещата, които правим за нашите съседи, приятели и колеги, по-свързани с тази страна. Познаването на местната култура започна при мен до голяма степен с колегите, но след това продължи с съседите. В Великобритания съседите общуват преди всичко в местния пъб и в местната църква. Аз започнах да ходя в местната църква и в местния пъб и се срещах с съседи. Започнах да доброволствам в организация, която се грижи за възрастните хора в Великобритания. Така се запознах също с хора, които са местни и имат желание да разказват. Възрастните хора имат повече време, а пък аз имах желание да слушам, да научавам неща за Великобритания от местните хора. И също чета местните вестници и гледам местната телевизия. Желанието ми да общувам с българи пък породи идеята да започна група за разходки. Това стана през 2013 година, преди 10 години, след като бях в Испания, вървях по маршрута на Каминото, в Северна Испания реших, че това е нещо, което правя с удоволствие, ходенето, и затова в Лондон, като се върнах, имайки обувките от Испания, имайки екипа за ходене, организирах с познати мои българи да започнем един поход. В Лондон има такъв поход около Лондон, който се казва Capital Ring. И от тогава се срещам всеки месец с българи, които имат като моите интереси да познават Лондон. С тях си разказваме също за неща, които сме научили за Великобритания. И това е едно допълнително занимание, което е важно за мен, защото аз се чувствам, че имам много идентичности, едната от които, разбира се, е това, че съм българин. Както в работата колегите ми знаят, че съм българин, така и в моя квартал знаят, че съм българин, и с българите ще продължавам до края на живота си да имам контакти. Разбира се, ние сме българи-мигранти и нашия опит е малко по-специфично от това на българите, които живеят в България. Затова е важно да поддържаме връзка и с нашите роднини в България и с другите българи, които живеят в Великобритания. Политическият живот в България ме интересуваше и го следях повече в началото на живота си в Великобритания. Сега си давам сметка, че с годините все повече и повече
България се променя и аз се променям по различен начин и съответно нямам това време да следя новините в България, за да мога да формирам мнение за това, което се случва. Давам си сметка, че не мога да живея между две страни и затова съм избрал да следя това, което се случва тук в Великобритания, защото то има директно отношение за ежедневието ми. Но новините от България са нещо, което обсъждам, когато се срещам с своите приятели от групата за разходки из Лондон, както и вечер, когато с съпругата си вечеряме, също научавам от нея неща, които се случват в България. Най-вече това правим, като следим новините в интернет. Нямаме българска телевизия и никога не сме имали българска телевизия в Великобритания. Целта ми е била винаги да следя преди всичко новините и това, което се случва в страната, в която живея.